Приветстваме 218, тук сме не Прага БГ. Днеска ще... Опа! Направим често отваряне, както и Да. да е пълен ретард. Аре, почваме. Почваме. Той ще отвори. Особено често играхме камък, ножица, хартия и... Защото е тъпък. Аз или ти, бе? Че? Умнико. Где е Дуня и твой? Дуня и твой? Не, бе! Защо Дуня и твой? Ти бе, спри се ли кажеш? Моля? Подъдай! Сега ще звъня другите. Голд, едно кадно и 5 гоблин. Абе, ти са гоблинци. Видиш ли? Отца падна. Да. Мой Сега ред. е Прага БГ тъпъка. Миньони. Спри! Ще го отварям аз накрая. Гоблини. Арчери. Уха. Ой, Барбериан хът. Това е твърде тъпо. Сега да започнем с кранчеста. Голд. Джемове. Барбериан, да. Кейнан и... Бейби Драгон! Аз ще направим апгрейд на Бейби Бабо Драгон. Аре бе, човек! Аз го правя! Защо? Аре бе! Как ти, човека? Ой, много мърсно. Мръдни са сега. Мръдни са. Ох. Справедливо. Ой, ньо. Ми хора, това... Не, ще играя. Какво ще играеш? Ще играя. Една игра. Почвай веднага. Мръдни са. Мръдни са. О, има втори кранчест. О, чай да спечелим и него. Аре. Аз ще го отварям. Кое? Аз ще го отварям. Нали играхме камък ножица хартия? Не. Аз! Не. Аз! Не. Да видим сега какво ще призове този идиот. Ще му пуснем Уизард и Валкири. Човек! Ох! Спри се да псуваш клиповете! Кой пусна? Ми ти! Кой? Ми ти не спира да се дразниш. Трудно. Добре. Ще запомня. Добре. Ще запомня. Ми аз тебе. И аз тебе. Добре, бе. Добре, бе, пръдай. Аре, махни, затвори си тъпата стая. Майка ти, бе. Човек, псуваш клиповете, после аз да не съсипвам твоите. Дразниш са. Ама ти, човек, не спираш. А предния път кой се лага, бе? Не аз, Ти? не? Ти? Аз? Да, ти. Защото си гадя. Магаре. Трябва да се свържи снимка на Магаре. Айде, то ще ма смажи, бе. Къде злоб, бе. Ти като си още по-слаб. Мрадни, че ще се прибим тука. Хора, да знаете, Дидо 218 пълно ретард. О, бе! Как ще изпраскам? То с Теслата ли пусна? Ще изпраскам. Майка, колко е тъп. Тук що му замина. Човек, сега ще... Твой замина. Замина. Аз имам още Холграйдер и Валкирито. И предня. Пуп. И хора, това мисля, че беше от мен. Макни! Гърца. Бах ти му ливрето. Що ти не мъкнеш, а? Що те иска? Що така иска? Що така иска? Аре, човек, стига да се разликаме в тъпия клип. Не тъп. Това е много мръсно. Аз съм по-малко тебе. Не съм по-малко тебе. Знаеш колко ми пука, бе? Лайно. Как ме наречи? Лайно. Не играеш на телефона ми.
Знаеш колко ми дреми? Няма снимаш. Няма отваряш честовете на Clash Royale. Аз всичките. Уа. Не, шегувам. Изяди си го. Чакай, блокирто. Шат. Баш Теслата ли изкара тоя тъпя, бе? Мани го твоето тъпото нещо. Ади мани го са тоя грозния. Ади циба. Ади. И ти кнайчо. Сега Уизардо ще вкараме и още глупости. Да. И принц Лито. Принц Пидиразов, Чакардаков, Пидиразов, Тапанаров. Вкараме Хог лидера. Ох, няма би. Где би? Не. Чакай. Чакай, бе. Чакай, бе. Няма. Чакай, бе. Живи, здрави, прави икономи. Али споко, бе. Това боли. Вравни сме. Аре, нищо ти няма, жив си, нали? Чакай, ко получихме? Чакай, бе! За какво донейтваш, бе? Умник! Можем да апгрейднем Валкирито! Че си ми умен! Абе, то ти дава да апгрейдваш Валкирито така! Тъпчо! Не ти. Слагай първо Валкирито. Чакай. След това принца. Хайде едно да е акъл. Като игра по-добрите вокалата. Да, точно пак ти. Еми кой друг? Баба ми ли? Че баба е тук в момента. Не играйте, значи. Може. Ще съм мрие. Сякаш ти пък си още по-отговорен. Лигло. Аз поне мога, за разлика от тебе. 7-минутен клип. Колко? Кой ще го качи, бе? Аз ще го кача. Катра ще го Кой ще го кача пък? Добре, бе, после Хора, извинете, ако чуете звуци, но това са от убиенето на Дил 218. Тъпото му идиотско държание. Извинете, хора. Аре. Това е лесна работа. Пета. Да, лесно. Пето ниво е, бе. Виждаш, че слагат. Слагаш ще. Зап. Околяк. То ще го пусна, бе. Валкирито. Кирито. Няма как да пусна това. Добре, хопля. Не. Тук ми е хорда, за да не ми уби пеката. Можеш. Абе, тихо, бе, човек. Тихо. Що не замълчиш, веднъж? Как тебе колата да прави? Охо! Не да играя. Баш пак, ти... Не губя винаги като тебе. Ама че, кой каза, че аз винаги губя? Колко пъти за сега си загубил? 2. А ти 3. Какви 3, бе? Таки с 3. Шарени. Съм играл. Шарени. Такива. Какви искаш да са? Късва. Баш, замязал съм на тебе. Хора, този зето го прага да е. Спираш ли се, лигло? Гати лиглото аз. Аз им чул да връщам сюда. Но мърсно. Гати, тук не спя
направо. Взросло ги не Кът тебе! Искаш ли го цъкна? Ай, цъкни го и спира. Ай, цъкни го и спира клипа, не знаеш. Не, зато иска да го кажа преди малко, защото така. Как искам цялото на видата за вълноките. Идиотчето взе да нервничи. Кого си? Кой допа? Точно като тебе съм. Аз не съм израснал такова голямо. Като тебе. Прегло. Не. Иди до 218 легавия. Що няма дума? Само правя беги смърди, а ти 218 смърди. Има. Чули бе, клево. Човек, заради тебе, умря! Ето като толкова много знаеш, играй. Я остави телефона. Айде. И си опрети раниците. Дениса я оставя и приготвя с учебниците, които трябва да учиш днеска. Улекотени и одела се приберат бързо. Айде.